Изкачи се, бе. Так, так, так. Ето виждате днешното ми творение. Насам. Вижда се много хубаво ти. Качи се, дай още. Направихме стълбичка от сняг. Покажи Васко как се качват хората. Браво! Ето аз вървя. Тап, тап. Трябва да го направиш на по-големи стъпала. Да се види. И стартовата площадка. Далечината е края на лифта. Топката е там. Антена на англичаните. Тук е Ливърпул, там е Манчестър. Да. Къде е сега Наско да ни каже къде е Ливърпул, къде е Манчестър? Той ще знае най-добре. Момент на запълване на полера. Пълна картина на ситуацията. Бъде там на триъгълника. Това всичкото е мое дело на доброволни начала. Сакала на бат Васко. Тук друга партина. И ето го работното място. Часа е около 4:15, взе да смръзва температурите и излизаме на главния път. Няма никой.